Наближаването на изборите нараства и броят на сигналите за купуване и продаване на гласове. Това съобщават от Министерството на вътрешните работи, наред с акциите, които се провеждат в различни райони на страната. Този път вътрешното ведомство прилага и още един способ за борба с изборната търговия. До 10 юни в Министерството на вътрешните работи ще функционира денонощно открита линия, на която, забележете, всеки ще може да подава сигнали за нарушения или евентуални престъпления, свързани с изборния процес. Как функционира тази телефонна линия и колко сигнала са получени до момента? Това, между другото, ще бъде много любопитно. И ще го разберем сега от Благой Бекриев. Благо, здравей! Наистина ми е интересно всъщност дали вече има подадени такива сигнали към Благой Бекриев. Здравейте от Пловдив. Преди да чуете отговора на този въпрос, нека да кажем, че от МВР отчитат, че между 50 и 100 лева за толкова се търгува един глас на тези избори, като най-много до сега са подадените сигнали за купен вод в Варна, Бургас и София. Там в София при вчерашната спецакция срещу купения вод са били задържани 26 души и там цената на един глас е варирала по 100 лева на човек. Каква обаче е ситуацията в Пловдив? Това сега питаме говорителят на ОД на МВР Пловдив Анелия Влахкинова. Здравейте, първо, имате ли вече информация колко се търгува един глас на тези избори в Пловдив? По-различна ли е цената тук? Здравейте! Към днешна дата сигнали с подобна насоченост в нашата дирекция не е получавана, така че нямам и информация какъв би бил размера. И тъй като Вътрешното министерство осигури още една допълнителна мярка за ефективно противодействие на престъпленията против политическите права на гражданите, именно разкри телефонна линия, на която всеки един от нас може да сигнализира за купуване или пък за продаване на гласове. Как функционира тази система? Да, от 9 май до 10 юни в структурите на Министерството на вътрешните работи, включително и в самото министерство, функционират открити телефонни линии с 24-часов режим на работа, които са дават възможност на гражданите да подават сигнали, съотносими към компетентността на Министерството по отношение на изборния процес. Такава телефонна линия има и в Пловдивската дирекция. Тя е обявена на страницата на дирекцията и гражданите наистина могат да се възползват от тази възможност. Анонимно ли се подават тези сигнали или човек трябва да застане с името си зад сигнала, който подава? Всеки един сигнал се приема, независимо дали е анонимен или човека застава с имената си и своите данни. Разбира се, когато са посочени конкретни данни и има конкретна информация, това би било по-полезно и по-лесно за извършване на срочната проверка. Какви са телефонните номера, на които всеки един от нас може да позвани и да подаде сигнал? За Пловдив, за Пловдивската полиция, телефонът, който работи денонощно, е 932-248 с код за града 032, а в Министерството телефонът е 90-112-98 с код за столицата 02. Също така, там има открита и електронна поща, която по същия начин функционира. Всеки един сигнал, който се подава, се отработва от оперативната дежурна част в дирекцията в рамките на 24 часа от денонощието. Веднага се докладва на създадения временен оперативен щаб, който действа във връзка с изборите и паралелно с това и на прокуратурата. Когато се съдържат данни за престъпление по смисъла на наказателния кодекс, прокуратурата възлага проверка и в срок от 48 часа подразделенията на МВР трябва да я извършат проверката и да докладват. В другия случай, ако сигналът касае изборния кодекс, информацията се препраща в съответната районна избирателна комисия. Тоест тези сигнали са изключително важни за вас, за да стигнете до самите нарушители, както и да бъдат образувани досъдебни производства срещу тях. Разбира се, именно за това са открити тези телефонни линии и възможности допълнителни гражданите да подават сигнали. Това е в рамките на ангажиментите, които Министерство на вътрешните работи има към осигуряване на спокойно протичане на изборния процес и недопускане на престъпления спрямо политическите права на гражданите.
По данни на МВР, за цялата страна сигналите, постъпили на този телефон до момента, са 12. За Пловдивска област има ли вече постъпил сигнал от телефонната линия? Към днешна дата нямаме сигнали. Кажете ни, кога се очаква да има наситено полицейско присъствие в най-уязвимите махали, там където обикновено се търгуват гласове? Както при всички избори и до момента, организацията, която полицията прави, е традиционна. Очертава се присъствие, полицейско присъствие в деня на самите избори. Служителите на реда ще бъдат пред изборните секции. Те ще се грижат за това да има добър обществен ред, да няма нарушения, да не се допускат граждани в самите изборни места, които биха довели до някакъв смут. И веднага ще реагират на сигналите, които пък представителите на избирателните комисии подават. И на финала на този разговор да уточните до кога ще остане отворена телефонната линия за подаване за сигнали, за купуване или пък за продаване на гласове. Линиите ще функционират до 10 юни, ден след като приключи изборния процес. Добре, много ви благодаря. Такава е информацията, с която разполагаме до момента. Пак повтарям, по данни на МВР в цялата страна са постъпили до момента 12 сигнала на телефонната линия, която е специално разкрита за вод с гласове на тези избори. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Сега, уважаеми зрители, следват новините.